започва активността на черлата. И правейки тази клизма, я правиме 7 дена подред, всеки ден. За следващата седмица го правиме един ден почиваме през ден. На следващата седмица през 2, после през 3 дни, през 4 дни, през 5 дни, през 6 дни, през 7 дни. Тоест стигаме до веднъж в седмицата. След това го правиме една седмица, после 2 почиваме, на третата го правиме през 2 седмици, през 3 седмици, през 4. Докато стигнем до веднъж в месеца. Стигнем ли до веднъж в месеца, вече се подготвяме по този начин. Всичко, което е останало там в тези турбички, то просто се е разградило с помощта на лимоновия сок. Но тъй като той дразни стомаха и някой, който е бил язва джели по някакъв начин има чувствителни черва, аз си позволих да го тогава, когато ми се наложи това лечение на мене, да го правя. Го правих с помощта на кантарион, на липа, кантарион